Ако искате да научите подробна информация за политическото ни състояние, финансовите ни проблеми и общественото мнение, сбъркали сте часа, защото сега е време и само единствено за 100% будни. Аз съм Стефан А. Щерев и в деня след изборите аз много искам да поздравя с началото на работната седмица и да поздравя нашите национали по футбол. Защото в Южна Корея е ден на дърветата. Какъв повод за нашия национален отбор по футбол за празник? И в тази връзка предлагам за химн на националния отбор по футбол да бъде избрана песента «Хубава си, моя горо», тъй като това са едни 11 дървета, които вселяват душите ни скръб и мъка. Просто не можах да се въздържа. Сори, момчета, стискаме ви палци. А сега пък ние ще дадем в аванс на зрителите темите в днешното предаване, за да видите защо не трябва да превключвате канала следващите 2 часа. Днес в 100% будни ще видите 145 години от рождението на Кирил Христов, лечение с конче или хипотерапия, истинската история на граф Дракула, греши ли Айнщайн, тихо наследство, силата на семейството и нуждата да бъдеш разбран, откритие в България преобърна историята, време е за Балкан самба «Темпо ла Кариня». Преди всичко това, започваме първо с положителни новини. Гърция отваря летния сезон. След 14 май ни чакат Узо и Сиртаки в Гърция. Там вече са готови с изискванията към чуждестранните туристи и се въвежда строг протокол по спазване на мерките в туризма. Всички работещи в сектора ще бъдат вакцинирани. Браво! Радваме се. Сега, попаднах и на едно плажно видео. Вижте го. Това е тюлен, най-вероятно. Да, малко тюленче, което просто си е намерил къде да се излегне. И така събира витамин D. Сега, сигурно ще се изплъзне и ще се върне към морето, но за сега гледам, че му е много, много приятно. Както се казва, всички вече сме в тюлени на море в Гърция след няколко локдауна и успешното изграждане на антитела. Благодаря ви, колеги, с този супер чудесен пингвин, щех да кажа. Тюлен. Сега ще ви върна в суровата COVID-19 действителност. Музика на Вивалди, Моцарт и Бах посреща стотици вакцинирани в медицински център в Нью-Йорк, защото там предлагат ваксина с серенада. Ето, представете си, сега си представям, ако тук вакцинират с серенада най-добрата песен, по този повод най-добрата песен би била COVID Кючек. Ем те боцкат, ем душата ти играе. То просто разкошно. Боцни ме, боцни, боцни, удри. Например. Добре, стига с този кючек. Достатъчно ще го имаме следващите години. И още една новина от Нью-Йорк. Музеят на модерното изкуство в Нью-Йорк съхранява в златния каталог филмът на Вълко Радев «Крадецът на праскови». Едва ли има българин, особено от по-старото поколение, който да не е гледал «Крадеца на праскови» филма на Вълко Радев, култов творец от славното минало народната кинематография. Помните Невена Коконова, Раде Маркович, наистина страхотна история, брилянтно изиграна и мисля, че все още е така вечна класика. Сега обаче, време е да обърнем внимание на един култов поет. Канят ме, мамо, на тежка сватба, под було, майко, либе да видя, още ме канят коня да вода, на първо либе, млад кум да бида. Това е един от най-популярните стихове от поета Кирил Христов. През 2020 година се отбелязаха 145 години от рождението му. През 2020 година се отбелязаха 145 години от рождението на Кирил Христов. Безспорно, авторът заслужава нашето внимание заради таланта си на откровен разказвач на истории, които са написани с един жив език и са проникновени послания, отправени към сънародниците му с загриженост и за бъдещите поколения, и за българската националност. Като млад поет, той е признат за голямо явление в българската литература, както от критиката, така и от имена като Пенчо Славейков, Иван Вазов, Алеко Константинов. Той отбелязва следа в българската литература, като оставя много стихове, разкази, романи, поеми, драми, преводи на световни класици, статии, либрета и прочие. Кирил Христов е известен със своята лирика, която е дълбоко емоционална и докосваща публиката.
Но в художествената си проза той завладява с проницателността си за света, българските нрави, човешкото същество и неговото достоинство, която прочетена в наши дни звучи изключително актуално. Именно за прозата ще си говорим в студиото. ...145 години от рождението на големия поет Кирил Христов. Това е поводът, който актрисата Десислава Михайлова открива, за да създаде онлайн проекта «Глас от сянката на минало пробужда днес». В него тя издирва от държавния архив и събира от антикварни книжарници прозата на Кирил Христов. Резултатът е 25 часа запис на неговите разкази, романи и мемуари. Повече за този проект ще ни разкаже самата Деси Христова. Здравей и добре дошла. Добър ден и благодаря за поканата. Аз ти благодаря, че си започнала да го прави, защото Кирил Христов наистина слабо познат. Може би от време на време с лириката си няма никога да забравим. Жени и вино, вино и жени, разбира се. Нещо, което поне аз помня винаги, като говорим за него. Но ето, че сега говорим за неговата проза. Що ти е толкова интересно? Точно заради това, защото той не случайно проектът се казва «Глас от сянката на миналото». Защото Кирил Христов е изключително ценен с това, което оставя в прозата като мислене, като отношение към българина, като това, което той трябва да прочете, за да осъзнае себе си. И освен това, разказите бяха потънали и романите, които извадихте, бяха потънали в прах. Всъщност имаше опасност да изчезнат според мене. През 1919 са единствено публикувани разказите и сега са за първи път представени чрез този онлайн проект. Времето поражда и събитията. Този онлайн проект нямаше да съществува, ако ситуацията не беше корона, ако нямаше този проект на Национален фонд култура по творчески инициативи за актьори на свободна практика, извинявайте. И това беше повода, за да мога аз да реализирам тази си идея. Защо точно прозата? Вие го отговорихте. Защото тя не е известна, изключително ценна за българите. Например, в предговора на автобиографията си той започва с следните думи. Пратеникът на Багдад в великия град Болгар свидетелства, че нашите деди убивали първите хора, защото те не били за средземните, а били за да служат на боговете. И след това Кирил Христов продължава. Безумната традиция за обезглавяването на духовно на българския народ остава и до наши дни. Мисля, че се сещам за този цитат. Сега ще го цитирам по памет. Когато българите забележат у някого, че е пъргав и учен в работите, казват... Това ли е? Не, това е друг цитат. Това е друг цитат, но е много близо до това, да, което... Тоест, това мисля, че е адекватно и към днешно време. Нужно е българина да не бъде обезглавяван духовно. Той говори страшно много за това, за навиците ни, за зависта, за злобата, за това, че трябва той да е образован, да е по-добър, да оставя след себе си, да мисли за утрешния ден и така нататък. Доста си се ровила, държавния архив, антикварни книжарници. Да. Какво се... Ти си била като археолог, мен това ми е най... може би любопитната работа, да откриеш нещо. Нещо ново излезе ли? Да. Новото, което беше са мечтатели, романа. Не открих, откриватели, има още един роман, който се счита за първия научно-фантастичен роман. Аз не го открих. Първо, аз не знаех какво ще открия. Много разчитах на това да открия колкото мога повече. Разчитах, че излязоха различни публикации, че много хора в стари библиотеки, днес вече никой не прави такива библиотеки, изхвърлени по буклуците. Аз разчитах да открия някакви наследници, които притежават тази книга, която на мен ми е нужна от Кирил Христов от началото на миналия век, или 40-те, 50-те на миналия век са имали тази книга и не им е нужна. И успях да открия тогава разказите и мечтатели, роман на една лятна нощ. Тази книга не е издавана от 1920 година. От тогава до сега, да, този... всъщност... Ти намери се стария правопис, издаване? Да, да, всичко това е обработвано и разказите също. Така че те единствено са достъпни в този проект, просто ги няма никъде другата. Значи търсим в момента каква една книга? Един роман, издирваме още. Да, откриватели не го намерих.
Аз не го открих. Направо използвай ефира от прави призив към хората, които ни гледат. Много е вероятно в нечия библиотека да, нещо да тлее. Просто старо някъде в читалище останало някъде да го има този. Ето издирваме да тази книга на Кирил Христов. Аз не го открих и така. Но това, което открих, съм доволна. Направи ми впечатление, че 10-те разказа, например, са абсолютно различни. Когато четем Елин Пелин, Йовков и всички класиците, които ние познаваме, те са еднотипни разказите им. Докато при Кирил Христов 10-те разказа са абсолютно различни. Те са писани от 1897 първия. Той е бил някъде 19, 20, 20 няколко годишен. Последния разказ е писан 1902 и 3 година. И 10-те разказа са абсолютно различни, третират различни проблеми и третират българина, черти от неговия характер. Ма черти от неговия характер. Сега, не си... Не си човек от литературата. Не бих искала да съм остра. Тоест, завистта, злобата, неудовлетворението и това да потопиш другарчето си в блатото, третира този проблем. Дори в романа, който е еротичния Тъмни зори, който всички излизат срещу този роман, когато той излиза, изчитан за първия еротичен роман, всъщност това, което провокира хората е абсолютната му откритост по отношение на първичните ни страсти. Но той го представя по такъв начин, че първичните страсти се преплитат с любовта. И всъщност е много истинско, много откровенно и много вярно, според мене. Като човек на изкуството, който идва от изпълнителските изкуства, в край на краищата, да. Почваш да ровиш в нещо, което така ми се струва близко, разбира се. То няма как да е далечно. Литературата и театъра винаги са били свързани. Като ровиш там обаче и като разказваш така с голяма страст за това, какво откриваш дори в... наистина забравените романи. Аз дори бях забравил как се казват. Какво ново за българина разбираш оттам? Или нищо ново? Нищо ново. Това ме впечатли. Видях, че писан текст преди 100 години е абсолютно актуален днес. Това всъщност много ме впечатли. Видях високо интелигентен българин, който е изключително добронамерен в цялата си дългогодишна работа, стремейки се да остави след себе си нещо, което да помогне на българина да промени живота си. Това ме впечатли, че абсолютно същите проблеми имаме и днес 100 години по-късно. Не може да не се развива човек, не може да не вижда грешките си и да не отива напред. Той говори, дори аз някъде го бях казала, за прословутите писателски пенсии, които за това, че те трудно се издържат, самите писатели, които фактически са на свободна практика. Това, което не съществува, неуредените въпроси по отношение на творците на свободна практика. Това, което пряко мене ме касае лично и което е било актуално и преди 100 години. За мен това е въпрос, който трябва да се реши. И не само той. Българина не може толкова да е късоглед. Не може толкова да не осъзнава, че е важно да е по-добър, да оставя след себе си, а не да е ден за ден. Да не е лицемерен и да е по-добро намерен. Колко време продължи работата по този проект? Всъщност започнах август да мисля по него. Идеята се роди август. А го приключих, окончателно е качен в интернет миналата седмица. Значи няколко, така почти половин година, да го кажа. Да. Почти половин повече година. Отколко. Продължаваш ли сега обаче, да, въпреки че проектът е свършил, той е качен онлайн, както се казва, отчетен, но това едва ли възпира интереса ти по-нататък? Не, ако открия този роман, би го записала и би го добавила като пета книга. Други автори откри ли покрай него? Не съм търсила. Не си търсила? Ти беше фокусирана само върху не, това? Не, аз се впечатлих от него. А с кого работи или сама? Не сама, разбира се, никой не може. Сама и благодаря за въпроса. Благодаря на колегата си Георги Гаджонов, който имаше грижата за цялата визия на проекта и който е режисьор по проекта. Благодаря на Дани Нейков, който след това обработи звуковия запис, защото 25 часа, вие разбирате, че имат нужда от
тон режисьор, който да ги обработи. И благодаря на консултантите си, филолозите Светлана Драшкова и Валентин Лалков, защото аз трябваше да се консултирам с тях, за да съм абсолютно сигурна текста, който обръщам отново български език на съвременен български език. Да звучи какъвто трябва да бъде в края на края. От една страна, от друга страна да я разбираем за днешните хора. Добре, ден сме след един голям избор, който направихме. В целият този контекст, до сега тези 25 часа Кирил Христов, които прочета, какво би казал Кирил Христов след днешния ден? Той е бил доста остричък, както сама знаеш. Не си е поплювал хич. Бил е доста груб, да не кажа, с някои свои съвременици. Така директно си ги е, ако можем да го кажем, хейтил. Да. На днешен език. Да, да. Нищо ново. Нищо ново. Добре, това е тъжното. Че не сме се и променили никак. Да. Да. Ти какво ти донесох от тези избори днес? С какво усещане си? С очакване. Въпреки възрастта си, остава наивността ми, че можем да вземем живота си в свои ръце, че можем да живеем достойно, че можем да работим достойно, и да не се срамуваме, когато напуснем страната, че сме там от една дива балканска държава. Искрено се надявам и заради себе си, и заради поколенията след нас. Категорична съм. Макар и да звучи наивно, сигурно. Много ти благодаря за този разговор. И аз ви благодаря. Аз стоям да се качвам на коня, буквално, уважаеми зрители, само че след съвсем малко останете с нас.
направо ми да извикам, като гледахме тези неща, чудесни са. Сега обаче е време да обуем бричовете и кожените бутуши и е време да пояздим кон. Но яздането на кон не е просто обикновен аристократичен спорт, а е лечение, наречено хипотерапия. Конят е умно, чувствително, аристократично животно, което умее да усеща настроенията на хората и се влияе от тях. Вижте. Терапията с помощта на коне е сложен процес, при който и конят, и терапевтът трябва да са преминали подходящото обучение. Една от най-развитите страни в Европа в тази сфера е Чехия. А у нас вече има група от терапевти и инструктори по езда, които се доверяват на опита на чешките си колеги и работят усилено за утвърждаването на терапията с помощта на коне. Чехите са много богат опит, има 30 годишен опит в граденето на хипотерапия и то вече наистина на държавно ниво и си е признато във всички, има си регулации и така нататък. Та те ни помагат на нас как да се научим каква е схемата това да се направи, организират също така обучителни курсове истински за хипотерапевти, защото трябва да имаме човек, който да може да обучи коня, защото това е много-много важно нещо. Има си определен начин, по който терапевтичен кон да се обучи. Второ, трябва да има обучен водач, който няма нужда да има специално образование за това, но трябва да премине курс и трябва да знае какво се прави по време на терапии. И трето, трябва вече да имаш специалисти, които не само да са физиотерапевти, а са физиотерапевти, разбиращи от движенията на коня и как то влияе върху тялото на човек, съответно да може да прецени при съответна диагноза и специалния случай какъв кон, колко широк, колко висок, с колко голяма крачка е необходим, за да може да помогне. През годините в базата в Кичево хора с различни специфични нужди са търсили лечебните сили на конете. Един от тях е малкият Криско. Опитахме доста неща непосредствено, след като разбрахме, че той е диагностициран с аутизъм и в общи линии започнахме да търсим възможни варианти. Намерихме една конна база, такава малка, която се занимаваше с хипотерапия в Виница, но в последствие те прекратиха дейност и разбрах, че тук в Кичево се занимават също с това и решихме да подновим заниманията. С Криско вече работим поне 2 години. Като мога да кажа, че това е едно от малкото деца с изключителен баланс. Все още имаме много да работим по това да докосваме коня по правилния начин, защото имаше малко агресивно поведение в началото и все още на моменти, но вече започна да разбира, започна да се въздържа. Понякога го прави чисто предизвикателно. Но започваме лека по лека да намираме път един към друг. Понякога излизат нови проблеми, нови моменти след... Примерно имаше тежка ситуация и тежък момент след карантината, която март месец преживяхме всички. Това за децата от този спектър и изобщо нуждаят се от специални грижи адски много им повлия, тъй като те не можеха да посещават местата, на които се развиват и които ги вадят от състоянията, в които често изпадат и са тежки и трудни за преживяване. Много му е приятно с кончетата. Отпуска се баланса, който разви, определено има доста положителен ефект не само върху моториката му, но и върху речевото развитие и също и емоционално, като цял контакт с конете. Това казват всички, които поне веднъж са общували с благородните създания. Контактът с конете успокоява, лекува и дори е урок по себепознание. И все пак, конната терапия не е чудо, а дълъг процес, в който родител, дете и терапевт трябва да работят заедно. А сега приберете всички кръстове, скрийте чесън, защото ще си поговорим за вампир или за истинската история на Влад Цепеш, по-известен като граф Дракула. Историческата личност Влад Цепеш Дракула не е нито трансилвански граф, нито пък вампир, а държавник с визионерски и реформаторски почерк, способен военачалник и непримирим борец срещу османската експанзия и не на последно място продължител на средновековните български държавни и културни традиции. Оказва се, че той е мислил, говорил, писал и издавал държавни актове на български език, или поне така твърдят историците. Да си припомним обаче, кой беше граф Дракула.
Името на княз Влад III Бесараб е заобиколено от митове, предположения, слухове и дори самото му прозвище Дракула предизвиква много противоречия и спекулации. Почти всичко свързано с името на този човек е забулено в мистерия, чак до мястото на погребението му. Гробът в Снаговския манастир се смята от мнозина за кенотав, т.е. празен. Мястото и часът на раждането му не са точно определени. Средновековна Влахия не е била най-доброто място на Европа за живеене през онова време и дори дебелината на манастирските стени не осигурявала надежда защита нито на хората, нито на документите. Пламъците на безброй пожари са унищожили по-голяма част от ръкописните паметници. И така, годината, когато се ражда бъдещият владетел на Влашко, сега определяме само приблизително между 1428 и 1431 година. Но къщата, построена в началото на 15 век в град Сигишоара, Трансилвания, все още привлича туристите. Смята се, че именно тук момче на име Влад, при кръщенето, чиято кървава слава ужасява хората дори след половин хилядолетие, за първи път вижда светлината на деня. Сигишоара е забележително добре запазен. Разбира се, той не изглежда по същия начин, както преди 500 години, но през последните два века обликът на града се променил незначително. Тесните улички са павирани, мъхистите стени на къщите с дебелина 1 метър, запазена е и градската стена с известната кула Шмидт. Тя издържа последната обсада през 1704 година. В сенчестите дворове, клоните на леска и ябълкови дървета се огъват под тежестта на изобилни плодове. Тук наоколо има малко коли. И е много лесно да си представим как тропотът на копитата по камъните избухва в тази тишина, а свирепи конници с блестящи саби в ръце се втурват из тихите улици, сеейки смърт. Постоянната готовност за самозащита била по онова време основното и необходимо условие за оцеляване. Всеки, който се опита да избегне битката, неизбежно загива. Такива снимки се появяват живо пред очите ни, когато четем древните хроники. В разгара на ужасите на непрекъснатите войни, трудолюбивите монаси остават достатъчно смели и спокойни, за да запишат всичко, което могат да научат за събитията около тях. Тези описания са запазили много безценни подробности за следващите векове. Именно от монашеските хроники беше възможно да се пресъздаде обликът на истинския граф Дракула. Дали бъдещият владетел на Влашко Влад III е роден в къщата, която сега се нарича къща на Дракула, не е известно. Но беше установено, че баща му принц Влад Дракул е живял в тази къща. Както се досещате, Дракул на румънски означава дракон. И принцът, както в приказката, имал трима сина. Но само един от тримата станал известен. За него ще поговорим в студиото сега. През май миналата година професор Овчаров започна археологическите проучвания на средновековната крепост Калето в Свищов, която известно време била българската резиденция на граф Дракула. Дали разкопките продължават и тази година и каква е истинската история на Дракула, ще ни разкаже нашия гост професор Николай Овчаров. Здравейте! Добро утро! Добро утро! Ден след изборите, сега няма да ги намесваме в нашия разговор, но сравнително скоро представите новата си книга Дракула, българската версия, и в последната си част на книгата пишете за възможността за развитие на така наречения Дракула туризъм. Възможно ли е да си партнираме с Румъния? Нека да я покажа първо тая книжка, за да видим върху какво ще стъпиме в Дракула туризма. Сега шегувам се, разбира се. Първо да кажа, че разкопките на Свищовското кале вече приключиха, или поне ще приключат след така около 2 месеца. Наистина една прекрасно запазена крепост, която ще бъде социализирана, реставрирана преди това естествено. Има вече проект на община Свищов. И това ще бъде нещо от типа, да речем, на Баба Вида, както е във Видин, ще бъде в Свищов. Наистина много история около това място. Преди всичко обаче, понеже говорим за Дракула днеска, сега хората го знаят главно от филмите, Брам Стокър и така нататък. Да, създали сме си впечатление. Точно така. Да, може нека, би, нека да видим, защото само Дракула, ако вземем, няма да може да го разберем, каква е тази фамилия, която управлява. Тези дракулите, които управляват Влахия в продължение, между другото, на повече от 200 години. Днес в История БГ ще има една темата за петте български държави в края на 14 век. Мога да кажа, че нашите колеги малко са сбъркали в случая, защото не са пета, са повече. 6, а може би дори и 7 български държави в края на 14 век. Разбира се, Търновското царство е основно, но край него се оформят на Добротица,
Кюстендилското княжество, Видинското, разбира се, а също така и Влашкото воеводство. Съвсем смело мога да кажа, че Влашкото воеводство през 14 век все още е българска държава или по-скоро е останките от българската държава. И това са именно предците на Дракула. Родът на басарабите, всъщност така се казва този род, е, знае се името на родоначалника, това е българският болярин Тихомир, който е живял някъде в края на 13-ти, началото на 14 век. Неговият син, на Тихомир, както се вижда от името Тихомир, то си е хубаво българско име, няма нищо общо с влашките имена. Неговият син е Иоанн или Иван Басараба, Иванко Басараба, който е бил български васал. Това го знаем абсолютно сигурно, защото в 1330 година в битката при Велбещ на цар Михаил Шишман, за съжаление загубена срещу сърбите, той е негов верен васал и идва с цялата си войска. Така започва родът на басарабите, или както по-късно ще станат вече и драколите. Колко обаче са били свързани с българските царе, дори през 1371 година, това е времето на цар Иван Александър вече, ние виждаме от една грамота на внукът на този Тихомир, който, естествено, всичките грамоти се пишат на български език, но там е много важно, защото този Радо, така се казва, той Иван Радо, пише, че митничарите на цар Иван Александър в Карпатите злоупотребяват много. И се обръща към царя царю Александре. Управи си вамешите, вамеш това е митничар, нали, от унгарския език и до това нещо, да не крадат толкова много. Грубо казвам сега. Казвам с две думи, виждаме, че това е една българска държава, или по-скоро останките. Разбира се, България пада под османска власт и от тогава нататък Влашкото воеводство започва своята собствена история. Между другото, подобно е на Молдовската, но няма сега да се спираме на нея. Нашият герой, Дракула, или Йоан Влад Цепеш, както му е пълното име, всъщност живее около 120-30 години по-късно, в средата на 15 век. Той е правнук на всички тези хора, които сега ги казахме, но много добре пази тази линия. От него имаме стотици запазени писма и грамоти, които са на един чудесен български език. Аз в книгата се бидал тези неща. Истински писмени извори, които наистина ни дават информация. Точно така. Сега, разбира се, тук става и този интересният момент, в който българската държава пада, не само българската държава, и Сърбия пада, между другото, Византия, т.е. османската напаст се разпространява навсякъде. По една или друга причина Влашкото воеводство се запазва. Разбира се, то е васално на турците, има гарнизони в техните градове, в Търговище, столицата им е Търговище през това време, но така или иначе запазва някаква относителна самостоятелност. Нещо повече, вече при Дракулите, бащата Иван II Дракула, който е бащата на нашия Дракула, така на Цепеш. Както ти каза, това е орденът на драконите, създаден от унгарският крал първо и после става германски император Сигизмунд. Това е всъщност една организация, създадена за да се опре на османската напаст. Точно така. И в нея е поканен бащата. Бащата е пазил Трансилвания през това време. По-късно вече той отива на трона и така, на влашкия трон, така вече идва и неговия син. Сега неговата съдба е невероятно интересна. На Влад Цепеш, нали? Цепеш, между другото, идва пак от българската дума цепя, т.е. това е от набиването на кол. Турците му казват на турски, нали, това нещо. Той е използвал това наказание, за да сплашва първо своите боляри, когато идва на власт, и после вече в неговите епични, бих казал, войни с турците. Между другото, това е един от владетелите, които така силно може да се опира на турците, колкото и по-малка да е неговата армия, естествено, спрямо османската армия. И така се стига до тая 1462 година, когато между другото се появява името на Свищов. Разбира се, Свищов през това време е в границата на Османската империя, както и другите български градове по Дунав. Но Влад Цепеш прави един поход, зимен поход. Дунав е замръзнал и той минава през Дунав. Там поне лесно се минава, знаят ли нашите хъшове. И превзема 17 града. Сега, това е средновековието. Много често го обвиняват за неговата жестокост, за това, че набива на кол, че избива, нали, и така нататък. Но това е средновековието. Кой не го е правил? Няма приема, протестантските войни, които са почти по същото време. До тогава избитни хуманизма още не е познат. Да, хиляди, стотици хиляди хора. Както и да е, но той превзема тези градове и пише писмо до унгарския крал Матиаш Корвин, който е негов съюзник, нали, за това какво е направил. Затова ние знаем много добре какво се е случило през тази зима. Буквално това писмо е запазено с цифрите на избитите турци. Нали. За Свищов бяха 475, ако не се лъжа.
Както и да е, той успява да вземе този форпост, така, нали? Но, за съжаление, не се състои този кръстоносен поход срещу Османската империя, който се е подготвил по една или друга причина. Венецианците се дърпат заради едно, унгарците заради друго и така нататък. И изведнъж Влад се оказва сам срещу турците. И през вече лятото на 1462 година, преди малко имаше кадри от тая грандиозна битка, която става, турците преминават през Дунав с огромна армия, над 100 000 души. Той е с 5-6 000 души. И започва едно много интересно преследване. Всъщност той е много така добър стратег, може да се каже. Нали? Виждайки, че не може да стане срещу турците, той отстъпва, напада ги нощно време. Там имаше кадри от една битка нощна, това е всъщност прочутата нощна битка, в която той прави опит, атакува турския лагер, даже за малко да убие султана, който е начало. А това е Мехмед, не е някой друг. Мехмед, той е завоевателят на Константинопол. Друга ще е историята, ако беше успял, нали? Да, но трудно може да успее, естествено, при такова съотношение. И тогава се случва именно това, заради което до голяма степен после го величаят като цепеш, нали, още набивачът на кол. Тогава, за да изплаши турците, той не може да се противопостави в пряка битка, обаче набива на кол пленените турци, няколко хиляди души. И те виждат, нали, един от техните хронисти го описва, и изведнъж ние видяхме нашата армия набита на кола. Страшно е било, нали, направо е сега на страна. Много деморализиращо действие. Абсолютно, да, абсолютно това е. И тогава султана нещо му става, обръща войската и се прибира назад. Така че по някакъв начин тогава той оцелява. Но оцелява за известно време, защото той три пъти се качва да престоя, три пъти е свален и най-накрая всъщност е убит. Султана толкова се радва на това нещо, че накарва да му ударят кожата, пълнете с слама и излагат в Цариград, в Истанбул, в Константинопол, нали? Това вече не е Константинопол, това време. И после в големите градове на империята. Това е било радостта, че той е негов огромен враг. Нали, архиврага му е успял да бъде сразен. Значи, забележителна история, забележителни Абсолютно. Данни за това, и то не е едно-две писма, а направо страшно много кореспонденция, много, много, грамоти. Много. А разкопките от Свищов ни подадоха допълнителни данни. Значи той там е резидирал известно време, сега колко време. Има там местни легенди, но те са от по-ново време, как се оженил за Свищовлийка и не знам какво си, но това естествено няма нищо общо с историята. Макар че Свищовли е вярват в това нещо. Така или иначе, той е бил в този замък, със сигурност. Това няма съмнение. Там е стъпвал Дракула. Мога да го кажа. Този, за разлика от замъка Бран, на който се покланям, на който въобще не е сигурно дали някога е бил в него. Този, но изглежда е добре. Добрашов. И да, той е направен от Мария, румънската кралица, която прави Балчишкият дворец. Нали? Така че това е едно ново творение. Вижте се Гишуара, действително, смята се, даже има надпис, нали, че там е бил баща му, т.е. има действително шанс там той да е бил роден. Но в Свищовския замък той е стъпвал. Със сигурност е бил поне за малко. Така че ние действително може да използваме това нещо. Сега, момента, в който има доста голяма съпротива, даже и в България, но за какво ли ние не се караме в България, то е толкова доказано, че той говори на български език, че пише на български. Не само той, всичките воеводите. Те се сменят, нали, доста често и тогава. Хиляди са писмата и грамотите им запазени. Много често румънците, сега да кажем на нашите зрители, че Румъния като държава се оформя през 1871 година. От тогава тя е държава. Преди това са двете княжества, Влахия и Молдова, които първо са, нали, с български характер на културата, 15-16 век. През 17 век влашкият елемент започва да наделява. Полека-лека, нали, все пак българската аристокрация се изчерпва през това време. Те не е толкова голяма, но огромната част са власти все пак от техния народ. И от тогава виждаме по надписите и по писмата им как започва полека-лека да навлиза влашки език. Но пишат на кирилица чак до 19 век. До 19 век. Вече се сменя именно тогава кирилицата. Така както и да е, искам да кажа, че и в България има съпротива, като казваме Дракула е българин или поне е бил с български език, с българско мислене. Еми, доказано е това нещо на базата на тези писма. Ние въпросът е, че като не знаем нещо и веднага се скандализираме. Ау, да, как може? Той... Саша ни обвинят, че ние като македонците си присвояваме Македония, нещо. Македония, така че едва ли не горките северни македонци. Еми, когато са им българска историята до 20-ти, какво да направим? Добре, ние да се откажем от изворите, които са ясни и точни. Но да се върнем към влашките воеводи. Има един Иван Александър, между другото кръстене на името на българския цар. Само, че 100 години по-късно живее. Който, значи в тези писма и грамоти
се обсъждат най-ежедневни въпроси. Примерно, далеч не е само някакви политически въпроси. Воеводато трябва да отсъди тая нива дали е на тоя болярин или на другия болярин. Примерно, казвам нали това нещо. То е съвсем ежедневни неща. Затова, именно във влашките и молдовските грамоти, ние можем да видим развитието на българския език тогава, когато вече България я няма. Навлизат думи, които нямат нищо общо с църковно-славянски език, както румънските историци се опитват да го изкарат. Включително в този Иван Александър има една грамота, срам ме да го кажа тук по телевизията, в която той си псува. Тя е против лъжците в него такова. Който лъже, на български е написано това нещо, да му не грекам какво, си, да. Пес майка му и така нататък. Това е написано в официална грамота с подпис отдолу. Сега, може ли това да е църковно-славянски език? Не, категорично. Това е важно, защото това показва, че езика, на който те пишат, е езика, на който мислят. Ето, това е всъщност ключето към нещата. И употребяват всеки ден. Това не е служебния език, значи, това е разговорния. Примерно, Влад Цепеш е мислил на български език. Не само да го използва както латинския. Да, латинският е мъртъв език, нали, през средновековието. Той се използва преди всичко за документи, за такива неща, говорят за 15-16, средновековният латински език. Но хората си мислят примерно на италиански, на френски, на немски и така нататък. Докато в случая влашките воеводи и молдовските воеводи са мислили на български език. Сега, разбира се, нека да, те не са, вече може би са се чувствали вече като някакви други така нататък, но български език продължава. Забелязваш и колко е близък проблема и със северните македонци днес. В край на краищата това са части от големият български народ, които постепенно се обособяват в различни други народи. Много често дават примера с Германия и с Австрия. Австрийците си австрийци, но говорят на немски език. Да, говорят не го наричат австрийски. Това е цялата история с Влахи. Добре, ще можем ли в край на краищата с Румъния да имаме някакво такова, хайде да го кажем, туристическо сътрудничество и да си поделим, и всякаква теза ще развием, да поделим този Дракула? Ами няма никакви проблеми. Няма ли да ги скандализираме тези хора? Няма никакви проблеми. Само, че самите румънци имат страшен проблем с Дракула. Аз в книгата съм го описал, има цяла глава. Още по времето на Чаушеско започва огромен интерес към него, именно на базата на кинематографията, на многобройните филми за Дракула и така нататък. И започва един поток по времето на комунизма, говоря при Чаушеско, от туристи в Румъния. Те се усещат. Румънската комунистическа партия обаче си казва, чакай сега, това не е тук някакъв дето набила на колова средновековна такова. Ние сме комунисти, социалисти, гледаме към светлото бъдеще и така нататък. И започва тогава една реакция към това нещо. И до 89-та година, до смяната във властта, има едно такова двойнствено отношение, което продължава до голяма степен и днеска. Да го приемем ли Дракула или да не го приемаме Дракула. Но разбира се, след 89-та година, когато навлиза свободните пазарни отношения, всичко се хвърля да печели от Дракула. И затова около Бран е абсолютен цирк там. Нали? Това са хиляди сергии, в които се продават тениски, работи и така нататък. Кървави зъби и така нататък. Между другото имат един голям проект началото на 21 век, който обаче не се осъществява да направят нещо като така Дракула Ленд, огромно такова увеселително градче, нали, в което това, но в един момент, даже в парламента, там се карат и така нататък, това не влиза. Тоест, отношението към Дракула туризма и там е доста двойствено. Аз смятам, че защо да не го направим? Даже обсъждахме миналата година един маршрут, който да, примерно, да започва от Свищов, да отива до Сигишоара през търговище, тяхното търговище, който е между другото прекрасен град, средновековен, много добре запазен. Аз много го обичам, нали, Румънското търговище. Защото това е столицата всъщност на Влахия през 15-16 век. Така че има какво да направим. Ние сме отворени с румънците, имаме ферибот, нали, приемаме при Свищов, нали, който върви по няколко пъти на ден. Може и някога и може да стане, един от проектите е там. Както го развиваме, примерно, в източните родопи с гърците, нали, говориме. Ето там също има спорни личности. Момчил, например, нали, в източните и средните родопи, който е завоевател на гръцките територии. Но полека-лека започваме да правим там маршрути с тях, защото той разширява държавата си чак до Бяло море. Нещо подобно може да стане с Дракула. Именно на базата на това няма. В края на краищата това са неща, които ние, историците, може да си спориме, нали, за тях, но пък от друга страна, търговият си е търговия, туризма си е туризъм. Сергиите, винаги ще искат. Не, сергиите да бъдат по-малко, наистина. О, това, ако може, наистина, много дразни. Аз се чудя в този бъдеща Дракула Ленд, дали езерото, в което ще падат количките, ще бъде кърваво. Ами, аде, ще го направя проблема. Между другото, тези, които лансират тази идея, това са румънци, американци от румънски происход, нали?
Те това казват, ако не, нали, на съпротивата, нали, срещу това, че Дракула е такъв кървав образ. Ако обаче не беше този кървав образ, никой нямаше да знае за някакъв средновековен древен владетел, нали, от 15 век на Балканите. Именно този образ, литературният образ, го прави това, което е. Така че той е един баланс, който трябва да бъде направен в края на краищата, защото говорим само историческите факти. В Австралия въобще няма да се интересуват от някакъв си воевода, нали, Влад Цепеш. Нали. Но когато става дума за оне там, дето е филмиран, дето си играе най-големите световни актьори, нали, Дракула, тогава стават съвсем други неща. Да, съвсем наистина по друг начин. Има един друг такъв литературен герой, просто лекичко го вкарам в скоба, който е много популярен, поне сред така Балканите. Крали Марко, разбира се, познат от всички епоси, от сръбски, македонски, български, че и да, че може би малко много интересен е тия въпроса, защото всъщност говорим за един предател, ако трябва да говорим от историческата истина. Защото той е крал Марко, нали, Крали Марко, крал Марко, между другото той е истински сърбин, абсолютно, доказан сърбин. Родът му е от Херцеговина. Баща му Вълкашин, разбира се, кралят на Прилеп. Значи става дума за голямото разширение при Стефан Душев на сръбската държава, което той става и цар, огромна държава прави, стига чак до средата на Гърция, нататък на запад, Босна и Херцеговина и така нататък. Както и да е, но тя съществува много малко. После се разпада на отделните си части, още към 1371, в началото на турското нашествие. Крал Вълкашин е един от неговите воеводи. Обаче при разпада той прави Прилепското кралство, което в общи линии обхваща днес на Варазовска Македония. И Марко е неговият наследник. Обаче през това време идват турците, започва тая цялата суматоха и той се признава за техен васал, както и много други. Но което е по-лошо, той дава войски в османската армия, за да воюват срещу християни. Ето, понеже говорихме за влашкото воеводство, в 1395 година става една голяма битка, нали, в която тя завършва без победител между влашкия воевода Мирчо Стари, това е внук на Басараба, за който говорих, всъщност му е син, нали, на Басараба. Става голяма битка, в която на турска страна участват един куп християнски васали, сред тях и крал Марко. И загива в тая битка, между другото, крал Марко. От тук нататък, макар той да е загинал всъщност на страната на турците, той става най-големият в народния тепо, става най-големият борец срещу османците. Срещу тях. Ето така се получават, нали, тези неща. Крал Марко е противоречива личност, между другото. В края на краищата не е имал и кой знае какъв избор. Не е необходимо да се обвиняваме в исторически аспект. Но той е също такава противоречива личност, която става от друга страна пък герой на всички, бих казал, на всички абсолютно балкански епоси. Доста популярен, много песни за него наистина се пеят, знаят се легенди и така нататък. Другият е Иван Шишман, нали, който също е пренебрегван много често. А всъщност той пък е последователният борец. Той и Мирчо Стари, влашкия воевода, са единствените, които, макар и васали на турците, всички са били васали на турците през това време, но те никога не дават войска в османската армия. Иван Шишман не дава и заради това, то е записано в турските хронисти. Мехмет Нешири, например, пише, този мръсник Шишман, нали, Шишман Оглу, нали, който не даде, Александрос Оглу Шишман, който не даде войска и заради това, между другото, е направен поход в 1389 година срещу Търновска България. Господин професоре, аз така обичам вашите лекции, защото слушам и си пиша тук в главата. Много ви благодаря за този разговор, за Цепеш и Влад и Дракула винаги е интересно. А всъщност, аз към зрителите сега се обърна. Знаете ли как се самоубиват вампирите? Много просто. Просто се прекръстват. Много е просто. Случва се и по навик или просто по грешка. Човешко е да се грежи. Ако си се оженил, то в едно нещо може да си съвсем сигурен. Голямата грешка на живота ти вече е направена. Това е положението. Шегувам се. Разбира се, единствената скала, за която знам, че стои стабилна, единствена институция, за която съм сигурен, че работи, това е семейството. Силата на семейството, нуждата да бъдеш разбран. За това ще си говорим с следващите ни гости. Преди това обаче, нека видим един кратък откъс. Само лед. Седмица и половина съм тук и ти още не си ми запомнил името. Идея си нямам как ще се структурира. Никога не съм си мислила, че нещата могат да се случват без мен. На сега изведнъж ще ви оставя. Това, което иска да ви помоля, да наистина, ако ви харесва да работите с тия деца, останете в Яник.
тези ги събираш, после до тук. Нея я познаваме от малкия правоъгълник в едното ъгълче на нашите телевизори. Пространството, от което жестовите преводачи правят света по-достъпен за най-тихите хора на света. Когато светът затвори, поразен от пандемията и оттихна за всички ни, и само тревогата и страхът говореха на висок глас, тя беше на своя пост абсолютно всеки ден. Въпреки опасността от непознатия враг, тя не се отказва и става мост между щаба и хората, които не чуват, за да може и тихия свят на глухите хора да, така да е малко, малко по-страшен, малко по-осведомен. Ето и нейната история, разказана в лента за един от най-големите международни телевизионни канали. Историята по действителен случай за силата на едно семейство, минало през тежки изпитания и призванието да помагаш на онези, които имат нужда да бъдат разбрани. Това разказва филмът «Тихо наследство». В главната роля е Таня Димитрова, която се грижи глухите хора у нас да бъдат информирани за всичко казано на брифингите на Националния оперативен щаб. Дълго въведение, но мисля, че беше абсолютно важно и необходимо. Здравей! Здравей! Кажи ни сега за теб и за твоето семейство. Ами, какво за мен? Много добре ме представихте. Това съм аз с тези няколко изречения накратко. И това, което може да се види всъщност във филма е, как да кажа, на първо място нашата кауза, свързана с работата ни с глухи деца. Нашите усилия да направим всичко възможно тези деца част по-скоро да бъдат интегрирани, да бъдат част от света. Ние не създадохме място, което да ги консервира и да, нали, да им създаде една клетка удобна, а напротив, наистина място, което да бъде, както и вие казахте, мост към големия свят на чуващи хора, така че те наистина да са равни. А другото, което е като втора линия и втори план, ние не сме го планирали, или поне не го бяхме планирали в началото на снимките, но то просто се случи. Едно чисто житейско събитие, случка, която струва ми се на всеки и човек би могла, може би не в този вариант, но нещо, което е като голяма трудност и като скала пред теб. И благодарение на силата на екипа, на хората, които работят в нашия център, на моето семейство, мисля, самия факт, че съм ви днес на гости, успешно преодоляхме. А как попаднахте като жестомимичен преводач в Националния оперативен щаб, вие и вашите колеги? Ами, лично за мен, ако трябва да разкажа историята в не така, нали, толкова литературно, а по-разговорно, аз дълги години превеждах новините тук в Канал 1. Бях се подредила да превеждам стандартно новините в 16, гримирана, подредена, облечена. Влезе моята колежка Надя Мирчева и каза, обадиха се от Министерски съвет, предстои много важно съобщение във връзка с предстоящи неща. Ние тогава още не знахме какво се впускаме, какво предстои, какво ще бъде. И понеже някакси се спогледахме двете, решихме, че аз съм по-готова и мога веднага за 15 минути да прелетя до там. И оттам насетне вече се завихриха всички останали събития последващи. Тоест в вихъра на цялата буря тебе те е захванал и казах, хайде. Добре, много ли е уморителен такъв превод? Аз като ви гледам отстрани по някакъв път се чудо откъде това тяло работи. Връзката между това, което чувате, това, което виждате, разбирането, превода му, изразяването му, струва ми се страшно много координация. Координация никак не е за подценяване, но пък научиш ли го, знаеш ли го, то е възможност да се пренесеш в един друг свят. С друго изразно средство, с много 3D форми. Възможността да бъдеш и малко актьор, за да предадеш интонацията, настроението на говорещия с мимика, с лице, израз. И колкото по-добре се умяваш това да го прехвърлиш, толкова по-добър преводач си. По време на брифингите, помним и генерал Мотавчийски, пък и останалите така участници, са били нерядко гневни, нерядко саркастични, нерядко, как да кажа, знаете какво е предвид. Как се превежда това? Как се превежда интонация? Как се превежда сарказъм, ирония? Ами, гняв? Да, то е много отговорно, защото може да се
без да искаш, с цялото си желание може да преиграеш. Може да го направиш твърде силно или пък да омаловажиш емоциите на човека до теб. И това е мигновената възможност да оцениш настроението на това, което говориш ти до теб казва и ти трябва да предадеш, за да може да го... Ами с емоция, с артистизъм, с външна експресия. И разбира се, с жестове, които са характерни за езика. Жестовият език е така кодифициран до една степен. Разбира се, той има своите думи и изрази, но в края на краищата хората, които говорят, не говорят кодифицирано. Те употребяват и жаргонни думи. Как се справяте с тях? Той човек вече тук трябва да изобретява, според мен. Да, изобретяваме, разбира се, и всеки е различен в уменията си. След това се събираме, шегуваме се кой как е успял да се справи, защото просто те връхлите и ти ви идва мигновено. Дори понякога се случва самите тези хора, на които им превеждаме, когато мине какафонията и зад всичко да казват, и как всъщност ми преведе това, защото аз просто бях супер така екзалтиран и казах. Ами иначе хубавото е, че има възможност да се дактилират или да се буквуват, да се спелуват един вид думите, така че доста често, когато съвсем е невъзможно, бягаме, но пък губим възможността да предадем, да разберат повече. Какво и как се случва? Добре, какво мислиш, че трябва да се включи в бъдещия закон за хората с увреден слух? Хубавото е, че този закон се случи, гласува се. Това закона беше... за жестомимичния превод, който касае хората. Да. Хубавото е, че той се случи и така на финална права Народното събрание, последното, нали, сега предстои ново, гласува самия закон като фактология. От тук насетне, разбира се, предстои той да се... Разбира се, има един карт-бланш от време, в който да се подготвят различните звена. Това е сектора преводачи, сектора обучение на глухи деца, на преподаватели, за да ги подкрепят. Така че те първо предстои страшно много работа, но въпросът е, че е дадена зелена светлина. Това е нещо, което изключително много ни радва. И... Какво би донесло това на глухата общност? Ами повече достъп, повече усещане за равенство, повече включване, ама такова истинско. Не просто, нали, ние сега много така. Едни хубави думи им казваме, когато са край нас, за да погалим, как да кажем, усещането си, че сме помогнали, а наистина наравно да застанат като наши колеги, като наши студенти, като съученици на нашите деца и това да е усещане за приемане. А като работите с деца, понеже ги споменахте, те винаги си измислят свой език. Няма дете, което да не си измисля свой език, свои думи, изобретява своите. Там как се справят? Защото пък и света, езика на детето пък и не е на възрастния сега. Става още по-сложно. Така е. Между другото, дори в жестовия език има детски знаци, жестове. Например, жеста, който малките деца използват за мама, е мама. Когато те станат по-големи вече, жеста е мама. Тоест, така както в нас, нали, има едно израстване на езика и на думите. Ами, знаете ли, когато едно дете... така е с диагноза слухова загуба в различна степен. Родителите му обикновено, това искам да кажа като информация, обикновено са изправени пред основно три възможни пъти за развитие негово. Те вземат това решение. Не, детето няма как. И това е дали то да бъде кохлеарно имплантирано, т.е. се поставя една оперативно част от слуховия апарат, така електронен слухов апарат си представете, кохлеарния имплант се поставя оперативно и целта ние да стимулираме максимално прекъснатата връзка, така че дори електронно то да има възможност да чува и да говори чрез чуване. Това е единия път. Другата възможност, която е по-популярна и повече се знае с слухови апарати. И разбира се, третия път е с помощта на жестов език и четене по устни. Така че пътищата са различни, езиците са различни, но искам да кажа, че глухотата е... Самата тя сама по себе си е многопластова и многообразна. Казвам го така, защото много често ние слагаме някакси шаблони. Глухото дете и имаме една представа за него. А то може да бъде много. Съответно, глухия човек. Тихо наследство. Хващам се за думата. Тишината, може би, е нещо, което така ние, чуващите, можем да... Или най-лесно, може би, описваме света на глухите. Наистина ли е толкова тихо там? Въобще не е тихо. Това искам да ви питам. Най-вероятно не е така. Да. Те са като нас. Това е моята битка била през целия ми живот, тъй като и моите родители са глухи. Израснала съм в този шумен, емоционален, цветен, усмихнат. А глухите хора танцуват великолепно, защото чрез вибрации, дори да е тотална загубата на слуха, дори да няма техническо средство, което да подкрепят, те усещат великолепно ритъма на
на музиката. Да кажем, че трудна им е класиката, защото там някак си няма много ритъм и са повече нещата във високите частоти. Но глухите са едни млади хора, които може ги срещнете в дискотека, които могат да се забавляват и да изиграят едно страхотно сложно хоро, каквото, примерно, аз не бих могла. Те се смеят шумно. Напротив, много шумни. За те са като нас. Като нас ли сте ги представили във филма? Мисля, да. Да, със сигурност хората, които погледнат филма, ще видят едни деца, които се боричкат, едни деца, които се сърдят, други деца, които са усмихнати, игрите са им същите, играят на броилка. Същите са. Това, идеята ни е точно тази, да покажем на хората да не се страхуват, да не се дистанцират, защото според мен дистанцията тя идва от незнание. Колко време работихте по този филм? Филма всъщност се заснемаше от някъде около 4 години и половина, 5. Доста голям отрязък от време. Но това означава, че сте натрупали страшно много материал. Да. Ама трябва да кажете кой се занимава с него, кой го режисира. Режисьор на филма е Петя Накова. Тя е много близка моя приятелка, която първоначално така имахме... Тя беше провокирана от работата ни, от това, което тя наблюдава през годините, бидейки мой приятел, и много искаше това повече хора да го видят, повече хора да могат да видят как едно дете идва без нито една дума. И в един момент след 2-3 години вече го виждате едно бърборещо, опитващо се да се социализира и много така успяващо дете. Но така, случиха се редица ситуации, които промениха малко и се наложи и втора линия да бъде добавена. Ситуация, която ме изхвърли от обичайния ритъм на живот, в който бях свикнала. И се наложи центъра да остане близо година без мен. Водих битка за живота си далеч от вкъщи, но пък тук съм и всичко е наред. Сега как е положението там? В центъра. Всичко е наред. И при теб. И при мен. Добре съм. Поредни скенери показват, че каквото и да имало за сега, или го няма, или си крутува. И някак си по-силна. Физически добре, но пък и емоционално по-силна и по-уверена, че наистина с хора, които вярват в това, което правят, които са въвлечени емоционално, наистина могат да се постигат много резултати. Много ти благодаря. Пожелавам успехи на филма. Непременно ще се гледа. Сега аз ще се върна на темата за грешките, защото никой не е застрахован от грешки, дори и гениите, като Айнщайн. Това е и темата ни в рубриката 100% космос. Сега. Много е човешко да се греши. Това е максима, известна още от древността. Много велики учени също така са крили грешките си от нас, обикновените хора. Айнщайн също е човек и той, разбира се, е грешал. В миналия епизод на 100% Космос разказахме за работата на Едвин Хъбъл и доказателството, че Вселената всъщност се разширява. Помните, пляскахме с ръце, разделяхме се, събирахме се и така нататък. Айнщайн също е приемал, че Вселената се разширява и е смятал обаче това за грешно. Той не е приемал и квантовата механика. Видиш ли, науката за строежа на света в най-малък мащаб. Повече за това обаче днес ще доразвием цялата тази история в 100% Космос с доктор Владимир Божилов. Здравей, докторе. Здравей, добро утро. Така, как науката се учи от грешките си? Един като непрекъснато приема, че казва, окей, и сменя идеята. Е, толкова ли е лесно? Не е толкова лесно, но основният принцип в науката е човек винаги да се съмнява, да проверява и когато данните казват нещо, което противоречи на предишни идеи, отхвърля тези идеи или ги надгражда. Тоест в науката основният принцип е принципът на простотата. Принципът на простотата е въведен през 13 век от един монах, Уилям Окъм, и по-популярно за нашите зрители, известен като бръснача на Окъм. Какво казва той? Ако имаш две обяснения за света, примерно, да кажем, ето ти днес си с синя риза, аз мога да предположа, че просто имаш такава и си решил да я сложиш, едната хипотеза, или втората, че си сложил черна риза, но изведнъж извънземен те отвлякал по пътя към БНТ, сменил я и затова си появил така и изтрил това от паметта ти. Двете хипотези водят до това ти да имаш синя риза тук в ефира. Но всъщност по-простата е по-вярна, казва бръснача на Окъм. Така и света на науката. Ако имаш много идеи, винаги взимаш тази, която изисква най-малко допълнителни неща. Най-простото обикновено е най-вярно. Почти всичко от това, което казваш, може да бъде сверено с живия живот. Обикновено, като лъжеш вкъщи, най-простата истина се оказва и най-вярна.
Нали така? За да не бъркаме повече. Да, прав си. Освен това, втория принцип на науката, който ще приложим навсякъде в живота, това е научният метод. Този метод е вярвай, но проверявай. Тоест, имаш идея, например, че ето в тази чаша примерно има течност, която е прозрачна. Вдигаш я, проверяваме дали е прозрачна, дали аз мога да те видя през нея, дали зрителите могат да ме видят през нея. Ами могат, значи има прозрачна течност. Това е принцип на експериментална проверка. И затова най-доброто определение за наука е: науката е процес на събиране на знания, които са проверени чрез научния метод по експериментален път. Това е наука. И то винаги може да повторим, нали така? Да, науката е процес на събиране на знания, които са проверени по експериментален път чрез научния метод. Всичко, което не е в тази дефиниция, не е наука. Сега, да дадем един пример с креативността на Айнщайн самият. Абсолютно. Как да се превърнеш, можеш ли да се превърнеш в Айнщайн за един час? Благодаря ти за въпроса. Знаеш ли, Стефан, от известно време, за първи път споделям и на нашите зрители тук в 100% Космос, от известно време с колегите Димитър Розунов, Никола Налбантов, те са и твои познати, нали, и приятели, с тях работим по един проект, подкрепен от Национален фонд култура по програма Творчески инициативи. Той наистина се казва така: как да се превърнеш в Айнщайн за един час? Това е синтез между наука и театър. Премиерата предстои при първа възможност спрямо пандемичните мерки. Креативността е онова, което позволява на всеки творец да напредва в своята област. Айнщайн е бил невероятно креативен. Разказахме миналия месец на 15 март по повод на неговия рожден ден, ден по-рано. Разказахме, че всъщност Айнщайн, работейки като чиновник в патентно бюро, създава 4 статии, които променят света, използвайки своята креативност, наблюдавайки може би скучни документи, майстори, които работят на покрив отсреща, Айнщайн успява да измисли основите на теорията, която днес познаваме като обща теория на относителността, теория на гравитацията. И тя казва нещо колкото креативно, толкова и просто. И можем да го кажем и сега още веднъж за нашите зрители. Според Айнщайн гравитацията не е нищо повече от геометричен ефект. Тя не е някаква природна сила, не е основно природно взаимодействие, което има частици-приносители, а, например, като електромагнитно взаимодействие и фотона, а гравитацията е изкривяване на тъканта на космоса, заради това, че в този космос има тежки обекти, масивни обекти, като Слънцето, като Земята, като Луната. Тоест гравитацията е изкривяване на пространство-времето. Но Айнщайн може би греши, или поне има нужда от допълване, тъй като неговата теория не може да се съчетае с втората основна теория на нашия свят днес, и това е квантовата механика. Мога да ти кажа къде е основният проблем съвсем лесно и кратко. Трябва и аз да го разбера. Нали, казва, че когато го обясняваш и ти сам си го разбираш, така че и аз да си го разбера, но и за нашите зрители. Значи, Айнщайн казва, гравитацията е изкривяване на пространство-времето от масивни обекти. Ми да разгледаме атома. Атома, вътре имате ядро и около него обикалят електрони. Електрона има маса, макар и малка, 1/2000 от протона, значи трябва да изкривява пространство-времето. Но квантовата механика казва, че няма частици, а електроните са разпределени от облак от вероятности. Е, добре де, какво тогава изкривява пространство-времето и защо не виждаме изкривяване на пространство-времето около електрон? Уравненията на Айнщайн не работят в ядрения свят и обратно. Уравненията на квантовата механика не описват орбитата на Земята. В другия свят, може би, да. Но въпросът е, че тия два езика на голямото, общата относителност и на малкото, квантовата механика, не си говорят. Те не могат да бъдат вплетени. Така че Айнщайн има нужда от надграждане. Като кажеш надграждане, това означава, че преди да стигнем до надграждането, трябва да сме стъпили върху нещо. От Нютон. Айде да почнем от Нютон. От Нютон. Значи Нютон към Айнщайн в опит да се опише тая гравитация, обаче картината продължава да е непълна. Да. Е, защо? Ами Нютон през 1665-1666 година иска да се спаси от черната чума и попада в едногодишна изолация. И по време на тази изолация той е бил в пандемия. Да, и тогава случва неговата чудна година, в която той създава теорията на гравитацията и теорията на светлината. Чудната година на Айнщайн е, когато работи скучна работа като чиновник в патентното бюро в Берн 1905 година и създава статии, една от които, разбира се, е еквивалентността на маса и енергия и други, за които разказахме. Нютон описва гравитацията като наблюдателен феномен, който гласи следното. Ти си едно тяло, аз съм друго тяло. Твоята маса, умножена по моята маса, разделена на разстоянието между нас на квадрат, умножена по някаква константа, еми това е
гравитационната сила между нас. Един вид закон за всемирно привличане. Телата се привличат пропорционално право, в зависимост от тяхната маса, и обратно пропорционално на квадрата на разстоянието. Това работи много добре и днес можем да изстрелваме космически кораби от Земята, скъпи зрители, с помощта на това уравнение на Нютон. Но проблемът е, че нямаше да знаем как можем да преодолеем тази невидима в кавички сила. Именно. Въпросът е, че Нютон казва, това уравнение описва силата. Добре, но какво е гравитацията? Нютон казва, това е всемирно привличане, но то не дава истинската причина. Да, защото просто звучи като някаква фраза. Какво значи това всемирно привличане? Трябва да дойде от някъде. Именно. Тоест, Нютон не може да обясни защо е така. Той пък така е, защото е така, но тази формула ти позволява да вършиш всички важни неща с съответната сила на гравитацията. Айнщайн затова прави огромна стъпка, която надгражда Нютон. Първо, той описва какво е гравитацията. Изкривяване на пространство-времето, и това изкривяване причинява орбитите на планетите. Тоест, гравитацията на Нютон работи и предсказва същото, каквото и гравитацията на Айнщайн в почти всички ситуации. Освен когато сме много близко до масивен обект. Например, ако ние с теб, Стефане, сме близко до черна дупка, гравитацията, според Нютон, няма да може да опише ефектите, които ще наблюдаваме ние като космонавти около черна дупка. Един от проблемите с Нютон е забелязан от астрономите още 17 век, и това е, че орбитата на Меркурий, най-близката планета до Слънцето, се променя така, щото противоречи на формулата на Нютон, ако я гледаме дългосрочно. Тоест, дори да не сме близко до черна дупка, а само до нашето Слънце, можем да видим ефект, който Нютон не може да обясни. Какъв е този ефект? Този ефект е свързан с това, че когато имате изкривено пространство-време, например, светлината се огъва, но едновременно с това имате огъване не само на пространството, а и на времето. Тоест, има разлика в онова, което твърди Нютон. Право пропорционално се умножава двете маси, дали с нещането на квадрати, ето ти силата. Или това, което казва Айнщайн, пространство, времето се изкривява. И това изкривяване променя и времето, и пространството. Съответно, променя пътя на светлинните лъчи. А това с промяната на светлинните лъчи винаги ми се струва невероятно. Просто защото в моите представи светлината върви в една посока. Тоест, праволинейна е. Как така може да завива? Наистина ли завива? Да, а ние това го показахме. Знам, че сме говорим, аз продължавам да не схващам. Не, показахме го отчасти, обаче сега ще го покажем по друг начин. Всъщност, как можем да си представиме защо лъча светлина се изкривява? Ами наистина в празно пространство, в което няма нищо, светлината се разпространява като сноп от частици, една порция светлинна енергия, един фотон. Поток от фотони, които се движат праволинейно, разбира се. Въпросът е, че те се движат в пространството. И сега, както ние да кажем, отиваме, примерно, решаваме, че отидеме на планина, примерно на Банско. И пътуваме, обаче изведнъж пътя започва да става по-стръмен, и затова и ние с колата се изкачваме нагоре. Ако бяхме на равно пространство, щяхме да вървим напред праволинейно, както светлината. Но когато пътя се извие нагоре, и ние тръгваме нагоре. По същия начин светлината си пътува, обаче достига масивен обект. Черна дупка, или дори Слънцето, или дори Земята. И покрай него. Тя, светлината, няма избор, освен да следва закривяването на пространство-времето. Няма никакъв друг избор, освен да следва това закривяване. За да проверим дали е така, около Слънцето трябва да наблюдаваме пълно слънчево затъмнение, както е направил и сър Артър Едингтън, доказвайки теорията на Айнщайн в началото на 20 век. Той наблюдава слънчево затъмнение, при което Луната минава пред Слънцето и съответно закрива диска на Слънцето, гледано от Земята. Тогава можем през деня да видим звездите зад Слънцето. Светлината от звездите минава и се изкривява. Ако сравним звездите преди да има затъмнение, примерно през нощта, по миналата година, и по време на затъмнение, ще видим, че звездите сякаш се движат. Ако звездите се... това е ефект на закривяване на светлинните лъчи. Боже, колко е хубаво, като говориш просто да може тук Айнщайн не е грешал за това. Благодаря ти. Но ти добре, че ме попиташ, защото иначе нямаш аз да си го обясна. Човек не може да не си зададе тези въпроси. Абсолютно. Но хубаво, това на Земята не се случва. Ясно, това се случва на други места или на Земята е възможно. Това, което на Земята имаме нужда да използваме уравненията на Айнщайн, защото иначе нашите GPS-и нямаше да работят. Ето сега нашите зрители, всеки, който се случва да въведе някакъв адрес и да го намери в града, да се види с любимия човек, да отиде на работна среща, където и да е, ние използваме навигация. Навигационните системи са всъщност пътници, които обикарат около Земята. Понеже те обикарат около Земята, те са, така да се нарече, жертва на ефектите на Айнщайн, т.е. времето се променя, и ако няма корекция, релативистка корекция от относителност, ако няма корекция спрямо уравненията на Айнщайн за времето и местоположението, което подават спътниците, което лавят нашите телефони,
тук на Земята, ние щяхме да бъдем с стотици километри отклонени от целта. Километри отклонени. Така че, макар да не го виждаме пряко, теорията на Айнщайн, а специалната и обща относителност има... в нашия живот. И то абсолютно пряко въздействие. Ама... Да. Така, знаеш къде обаче може да греши Айнщайн обаче? Дали? Къде може да греши? Със сигурност Айнщайн е правил грешки. Ти спомена в началото, той е смятал, че Вселената е статична и не може да се разширява. И дори, скъпи зрители, нещо невероятно, което може би не всички знаят. Айнщайн въвежда член в своите уравнения, в своите полеви уравнения, които описват динамиката на пространство-времето, за да каже, не, Вселената няма да се движи. Въвежда една космологична константа с буквата ламда на английското, българската буква Л, въвежда я, за да спре разширението. По-късно, когато Хъбъл публикува своите данни, Айнщайн казва, цитирам, това е най-голямата грешка в моя живот. Айнщайн си признава и, разбира се, маха космологичната константа. Днес обаче учените отново я вкарват, за да опишат ускорителното разширение на Вселената. Защото ламда члена се оказва, че може би е тъмната енергия, за която говорихме миналата седмица. Ето как една грешка после може да доведе до ново познание. Но истинската грешка на Айнщайн е, че той отрича квантовата механика. Айнщайн спори с Нилс Бор, създател на квантовата механика, дори на конференции, казва, че Бог не си играе на зарове. Айнщайн е бил авторитетен учен, нали, Нобел лауреат, така че това е доста сериозно някой да каже. Това цитат се използва много често, между другото. Да. Нилс Бор по едно време даже не издържа и историята твърди, нали, аз не съм бил там очевидно, нали, но историята, която намерих, твърди, че каза господин Айнщайн, хер Айнщайн, моля спрете да казвате на Бог какво да прави. А Стивън Хокингс го допълва, нали, това, че Бог не само играе на зарове, а някакъв път ги хвърля там, където не можем да ги видим. Не само играе, ами и лъже. Ти да видиш квантовата механика. Имаме ние. Много ми е важно сега. От цялата тези теории, най-накрая няма ли да се обединим в някаква теория на всичко? Theory of everything. Дано, дай Боже, ако продължим идеята. Днес нашия свят, Стефане, мисля, че това е може би най-важното от тази тема за грешката в науката. Учените се учат от своите грешки. Там, където има грешка в теорията, означава ново знание. Затова, скъпи зрители, ние, учените, всички учени, търсим къде другите са сбъркали, за да ги надградим. Днес нашия свят е разделен на 4 сили. Тоест, 4 формули описват всичко около нас. Те са формулата за гравитацията, според теорията на Айнщайн, електромагнитното взаимодействие, силното ядрено взаимодействие и слабото ядрено взаимодействие. С тези 4 природни сили описваме всичко. Добре да обаче това не звучи симетрично, не звучи като обединена теория. Учени през 70-те години на миналия век, трима учени, Абдус Салам, Шелдън и Стивън Лайнбърг, доказват, че при много високи енергии, т.е. само една десетохилядна след големия взрив, дал начало на нашата Вселена, част от тези сили са били обединени. Електромагнетизма, т.е. светлината, да го кажем популярно, и слабото ядрено взаимодействие, това, което е отговорно за ядрените разпади, са били една сила. Това какво означава? Означава, че ето, примерно, сега аз имам две части на ръката, нали? Длан и опака част. Обаче, в даден момент от времето те са били едно свързано. Дали към това електрослабо взаимодействие не може да добавим и силното ядрено? Това твърди теорията на великото обединение, Grand Unification Theory. Може би, при енергия от порядъка на 10 на 19, това са 10 милиарда и отгоре градуса. Малко след големия взрив, може би трите са били едно. Ами четвъртото, а гравитацията. За гравитацията не знаем, защото тя е геометричен ефект според Айнщайн. И ако Айнщайн е прав, никога няма да може да обединим гравитацията с тези три взаимодействия. Но някой смята, че Айнщайн не е прав. И в своята същност, пространство-времето има градивни тухлички. Както нашите къщи, апартаменти имат тухли, от които са изградени, така и пространство-времето може би има примки пространство-време, които го изграждат. Това е една супермодерна хипотеза, теория за примковата квантова гравитация. Това искам да говорим някой друг път, а също и за струнната теория, защото това са едни дълги неща, за които наистина трябва да пустим някакво време. Само като финал, ако това е вярно, примковата или струнната теория са верни, може би в един момент, в самия голям взрив, не е имало 4 сили, а една сила. Именно това е красотата на физиката. Да търсим обединението. И там, където грешим, ще надградим теорията, за да имаме по-приложна и по-смислена наука за всички нас, гражданите. Благодаря ви, доктор Божилов. Благодаря ви. Никой не е застрахован от грешки, дори и днес. Сега ще ти прочета нещо, което открих. През 99-та година орбитален апарат на НАСА се оказал на 60 мили по-близо до планетата, отколкото учените предполагали. Това, разбира се, не извънземните са унищожили апарата в тая случка, а вината е в хората. Просто учените на НАСА провели изчисленията си с
метри и сантиметри, а пък инженерите, които разработили програмното обезпечение с футове и с дюймове, и в резултат на което орбиталният апарат, разбира се, се ударил в Марс. Така че внимавайте. Продължаваме. Внимайте, смертните единици, защото е така стават белите. Сега обаче ние ще се върнем назад във времето, когато кухнята е била най-тъмната част на пещерата, а полянката пред нея – твой балкон. В каменелости, открити в пещерата Бачо Киро, показват, че неандерталците и хората от Homo sapiens са съжителствали доста по-тясно, отколкото се предполагаше до сега. Миналия понеделник повдигнахме темата. Живели са заедно и мирно повече от 300 поколения, обитавали са едни и същи пещери, създавали са общи семейства и деца. Ето защо все още носим неандерталски гени, казва професор Жан-Жак Хюблин, директор на Института за еволюционна антропология Макс Планк в Лайпциг. Колко точно процента неандерталски гени носим и какво още са открили учените, ето втората част на интервюто. Изглежда важно откритие. Споменахте преди около минута генетическо сливане, цитирам ви. Каква част от съвременните хора носят геном на неандерталците? Знаем, че съвременните хора, хората в България, Германия, Франция, носят около 2% геном с неандерталски происход. Ние се опитваме да открием какво е значението на тези 2%. Интересното е, че тези проценти допринасят за много специфични характеристики. Най-общо характеристики, свързани с околната среда. Начина, по който реагираме на ултравиолетовите лъчи, освен това част от генома, включен в имунната система, как реагираме на патогени. Тези хора са идвали от Африка, през Близкия изток и са стигали до Европа. Срещали са нови патогени. Тяхната имунна система не е била подготвена за това. Ако е имало ситуации, в които са можели да обменят ДНК с местни неандерталци, то резултата е бил силна част от генома. Но същевременно не всеки носи същите проценти ДНК на неандерталци. Ако вземем моите, вашите или процентите на всички зрители, които ни гледат, няма да получим 100% ДНК на неандерталци. Ще получим само 40%. Това означава, че има 60% ДНК на неандерталци, които са прочистени чрез естествен подбор. Когато разглеждаме какви са били тези 60%, това е част от генома, свързан с специфични области на геномите, които кодират важни характеристики. По-конкретно, всичко свързано с развитието на мозъка е част от генома, който има по-малко ДНК на неандерталци. С други думи, това означава, че когато е имало хибриди между неандерталци и съвременни хора, може да се говори за съчетание на случайен принцип, нещо като лотария, защото се наследява половината ДНК от майката и половината ДНК от бащата. И в зависимост от това каква част от генома са наследили от майката или бащата, ако се е получил грешния номер в тази генетическа лотария, в резултат някои от тях не са имали наследници. Има много показатели, по които се определя, че хибридите не са били толкова жизнени, толкова способни да се възпроизвеждат, колкото нормалните хора. Както е известно и от изследвания на други групи бозайници, когато два вида са били разделени продължително време, те дълго запазват способността да обменят ДНК. Но с времето тази хибридизация става все по-трудна и все по-малко успешна. И в крайна сметка остават напълно изолирани. Например, кравата не може да създава потомство селена, защото видовете са били изолирани за продължителен период от време. Можем да говорим за неандерталците и съвременните хора като за видове в процес на развитие. Те не са съвсем разделени, но са на път да бъдат напълно изолирани. От други видове бозайници знаем, че в определен момент няма връщане назад в този процес. Бих казал, че по отношение на неандерталците и съвременните хора вече сме отминали тази точка. С други думи, те могат да създават потомство, но не разполагаме с доказателства, че нови групи хоминиди са възникнали в резултат на хибридизация на двете популации. Запазват се следи от прехвърляне на ДНК. Две възможности са налице. Или ДНК, което няма значение, не е подложено на естествен подбор, т.е. не е с определящо значение, не кодира характеристики или части от ДНК, които са силни по отношение на местните условия.
но като цяло не смятам, че е имало много характеристики, кодирани от тези гени с ДНК на неандерталци. И в края на нашия разговор, прекалено дръзко ли е да мислим, че откритията в пещерата Бачо Киро могат да ни доведат в близко бъдеще до открития, които да изведат науката на ново ниво? Разбира се, това е ново откритие. Ще има повече изследвания на други места. Лично аз се надявам, че ще мога да работя отново в България, когато епидемията от COVID вече няма да ни възпрепятства. Но разбира се, откритието води до нови начини, по които гледаме на данните, с които вече разполагаме. Това отчасти се дължи на технологията, която използваме. Споменах палеогенетиката за изследване на човешки останки. Нещо, което не споменах, за да идентифицираме тези човешки останки, използваме нова технология, която вече се използва от известно време. Молекулярна техника, основаваща се на идентифицирането на протеини в костите. Тази технология ни позволява да прегледаме много стотици, дори хиляди кости от едно място, дори съвсем малки фрагменти, които не могат да се определят към какви видове принадлежат. Чрез тази бърза и евтина технология можем да прегледаме много такива кости и да извлечем малки костици, които са човешки. И след това да се провеждат генетически и всякакви видове анализи. Мисля, че в близкото бъдеще, след тази публикация, хората ще се върнат към този материал, с който вече разполагаме, от много места и да прилага тази методология, да видят дали могат да се открият повече човешки останки от различни места, с цел да се получи цялостна картина на демографията на тези групи, да направят карта на демографията, на която да се разположат съвременните хора и неандерталците, а и да се проследи как се променя тази карта в хода на времето. Благодаря ви, професоре. Очаквам с нетърпение нови открития. Винаги сте добре дошъл в България. Благодаря ви. Сигурен съм, че ще чуете отново за пещерата Бачо Киро съвсем скоро. Кой знае какво си мислим сега, гледайки и резултатите от изборите, и някои си казват, ето сега си обяснявам неандерталските черти в поведението на някои хора около нас. Въобще не си го мислете. Сега е време за музика. Може ли да има взаимоотношения обаче между Балкана и самбата? Музикантите от ЕХО водят проучвания по този въпрос повече от 8 години и според тях наистина има тясна връзка. Ако към тях се прибави една красива дама в лицето на Йоана Захариева, се получава фантастише хит. Вижте сами. Oh,
Е, прекрасно. Групата съществува от лятото на 2008 година. От тогава до сега групата свири на различни сцени в страната и чужбина. Групата прави едни от първите си експерименти в така наречената Балкан самба посока, въпреки че тази песен не беше точно Балкан самба, но за това си говорим след малко. През групата са минали и оставили следа редица български музиканти, като Павел Терзийски вокал, Виктор Бенев маримба, Рут Колева вокал и така нататък, така нататък. Но това от 2008 насам. Сега сме 2021. 5 април казвам добре дошли на Йоана Захариева. Всъщност, добре, много ми е странно да те наричам по този начин. За зрителите с Йоана сме съученици, пък и не само. От едно време още в Двореца на пионерите, но Борислав Ангелков го виждам за пръв път тук. Здравейте! Ай, сега, Балкан самба, да почнем от там. Балкан рок, Балкан не знам какво. Нерде Балкан самба в цялата тая работа. За да не кажем балканска свинщина, затова е самба всъщност. Само заради това ли? Защото и заигравките с балканската музика генерално се приемат добре. Всъщност има в голяма част от композициите, които да правим, има отдолу една основа, която е базирана на бразилската самба, нали, като цяло. Но общо взето готвим една много вкусна балканска супа. А тя хубава балканската супа. В цялата тази история се включва и... Как да ти казвам? Ми Джони. Джони ще ти кажа, защото така ги казвам. Тя готви много вкусно. Аз знам аз как готви много добре. Ма Стефан е по-добър. Стефан е шампион. Сега си правим тук... Не можем да се сравняваме с него. Нищо подобно. Върни са на музиката. Да. Как попадаш ти в ехо? Ами много интересно. Ние започнахме с Боби виртуално да обменяме преди месеци музикални идеи. Оказа, че имаме много еднакъв вкус за готвене на музикантска супа. Са обменяли сте рецепти за музикантски супи, да, добре. Да, но наистина изцяло в музикална посока. И всъщност той каза ми, хайде да започнем да опитваме да се виждаме на репетиции, да започнем да импровизираме и така го създадохме. Темпо Ла Кариня. Ето това парче, което чухме до сега. Темпо Ла Кариня, темпо скъпа, нали? Това означава темпо буквално. Всъщност, парчето започна да се готви на една ски ваканция, на която бяхме аз, вокалиста и гадуария, след което изпратихме рецептата при Йоанка. Тя да сложи какво финалните там штрихи. Тя си направи нейната част. Се добави специалните поправки, всъщност, които се чуват, нали, в песента, която преди малко звучиме. Чай сега, ски ваканция, това означава, че е станало този сезон. Да. Ай сега. Да, много скоро се случи. Вие до сега не се бяхте колаборирали с Йоана по никакъв начин, нали? Не. Не сте работили заедно? Не. Йоана, ти отдавна не си се качвала на музикалната сцена, по мои спомени. Отдавна, да. Аз за днес друго, защото исках да създам нещо, което да е близо до нашите български корени. Нещо, което обаче и да е на разбираем модернистичен език. Да наистина и да е различно от имитациите на просто на поп или на рок. Нещо, което да е самородно, но да е свързано с корените ни. И тук се улучихме. Аз никога не съм знал, че имаш такъв вкус към такива неща. Мисля, в съзнанието ми, предполагам повечето на нашите зрители, попа беше твоята така голяма сила в един момент. Сега обаче виждам нещо, което също много добре ти стои. Мисля, ти си тук ти. Това не ти е чуждо. Именно за това говорим, но човек, за да създаде нещо свое, все пак трябва вдъхновение. То не е като кило картофи да го купиш от пазара. Не. И така просто Господ ни събра. Той хубаво е събрал, ама сега какво следва от тук нататък? Това парче хубаво роди се, даже и видео има някакво, въпреки че ми казахте, че това не е клипа. Ще правите по-нататък. Това просто е приятно заснето видео, нали така? Да, това е мейкинга, така да се каже. Всъщност, да. Работната среда на мястото, което записахме парчето. Специални благодарности на студио Балканджи. Че ви приотиха да се случи. Да, приотиха и помогнаха да се случи този приятен запис, който всички сме много доволни. Чакате ли нови записи? Да, в момента работим върху ново, разбира се. Да. Има, но ще си го запазим изненада. Нали? Ви изненада, пазете, ама кажете колко ще ще има ли... Работим върху нов проект. Също така вече направихме съвместно
два концерта, разбира се, малки, по-бутикови, така ако мога да ги нарека. Аз навлизам в много от тяхните композиции. Изобщо върви, тече процес, работен, кипи и вървим към нови проекти. Това е супер. Сега обаче, самбата, пак се върна тази самба, и на балканската музика. Балканската музика коя точно обаче? Защото българската с тези неравноделни истории и да и не е близка, и да и не е танцувална, и да и не е всеки може да... Всъщност игрива е. Тук всъщност... А самбата къде е цялата амалгама? Тук всъщност е момента да представя пълния формат на бандата. Чисто като представител на българския фолклор в група Ехо. Това е Николай Николов, Гадулка. Нали? Много добър музикант, който всъщност по някакъв много интересен начин представя българската традиция, но не по типичния, нали, който е академичния, фолклорния и традиционния начин. Използваме в формата като цяло, използваме етноса, нали, фолклора, представено през различните етноси. Мисъл, самбата също е вид фолклор, само че не е български. Българския фолклор също го има в нашата музика. Имаме парчета, в които има много фламенко, който също е фолклор, специфично не за нашия регион. Имаме и много сръбски препратки. Ама от хубавите? От хубавите. Защото там има и недобри примери. Да, точно така. На другия вокал, нали, който е във формата, това е Никифор Апостолов, който използва ни много интересни мегафончета и всякакви... Да, видяхме Гадулка, мегафон. Какво е? Каква е цялата история? Ти ми каза нещо. Да, това са панкарските елементи в цялата ситуация. Гадулката, която абсолютно нетипично може да звучи, като изцяло различен прочит на модернистичното звучение, което е гадулка, като чуеш, си автоматично си представяш нещо фолклорно и нещо... Да, което... Нали, така, да. Другото, което той това каза, Боби, много интересно, Никифор, който е с мегафони, той създава градската среда. Това са полицейски коли, това са футболни мачове, това са птички, също горска среда. Различни неща включва и то става... Имаме един пълен разкош. Един много, много голям контраст между традиции и протести. Едното е символ гадулката на традициите, пък мегафоните на протестите и на нещо, което е, нали, леко агресивно. Нали, точно панкарската част, както каза. Имаме тромпет в лицето на Тодор Бакарчиев. Да, прекрасен музикант. Мариан Живков на барабаните, без който въобще не може да пулсира. Той е ритъм. Да, значи без добър барабанист. Без добър барабанист, ужасно трудно е. А ти самия с китарите си се занимаваш? Аз с китарите ползвам една много интересна китара, която направих всъщност две. Ето тази, която виждаме в момента. Тази... С много струни. Да, 7 струна, но тя всъщност половината е китара, половината е бас. И се свират едновременно и двете линии. Да. Така, две в едно се свири. Да, две в едно, но... Шива ли си, кой си, голяма лудница. Виж, тук е момента да го похваля Боби, защото така де, той няма сам да го каже. Той е визионера на цялата работа и всъщност Боби е човек, който задава идеите, който създава пространствата и ги приканва всеки един от елементите да се случат. Ама задължително ли искате да сте верни на стила си Балкан самбата? Йок, сега, ако утре ви се роди примерно някое по, да кажем, всякакъв друг стил, да кажете, не, това не сме ние. То всъщност, аз както казах в началото, нали, по-скоро е балканска супа или нещо друго, но не конкретно Балкан самба. Като стилово, аз бих определил, нали, формата като балкански латино-пънк джаз. Балкански латино-пънк джаз. Да. Имаше едно време една група Люнегрес Вертес в нашето детство. Люнегрес Вертес. Панкарска такава история с много техни етно примесвания с шансони. Това обаче панкари, мегафони. Ето, 2021 и това се случва. Интересно е, че всеки е много специфичен, много различен,
но когато сме заедно, има една симбиоза и звучим точно по този начин. Ти знаеш ли какво е пяла Йоана преди това? Да, да. Знаеш ли песните, защото да, но... тя беше в класации и това бяха ни златни времена тогава за поп-музиката, да го кажа. Да, много сега различно. Сега е времето друго. Точно затова реших да опитаме, да видим дали пък няма да изскочи нещо. Абе, на Боби му е сипано, като се казвам, то му се дава отговор. А вие сте си сипали взаимно така, като да. И направихме една-две срещи, нали, тя ми каза, че има идеи в тази посока, нали, прави се нещо по-различно. Не е просто да ти дойде една... Не е случайно. Във формата със сигурност. Пресилено ли е да кажем, че това е новият вокалист на групата? Не, по-скоро са двама. Да, съм новият елемент. Да. Ти си просто новият член на групата. Да. Но това е черешката на тортата във формат. Така... Да закриваме. Айде, закриваме. По червения килим. Добре, айде да поговорим обаче сега да се правим на луди, че вчера не е имало нищо. Има нещо. Са музиканти, артисти сте. Как реагирате на ситуацията, която е вече след изборна? Чухте, видяхте първи реакции. Как като артисти, какво рефлектирате? И много артистична ситуация, така ли? Бих казала. Така ли я виждаш? Изключително. Сега нямам самочувствие да коментирам точно тези теми, но така като един страничен наблюдател ми се вижда много артистична този път парламентарната ситуация. Боби, ти? Ами ще изчакам и ще видим. Плаши ли ви нещо или по-скоро ви даде оптимизъм и надежда? Интересно е. Много интересно. Да, много така внимателно подхожда. Да, да, абсолютно. Ами защото един вид колеги влизат, и то сериозна група колеги влизат в парламента, което от една страна е хубаво начало, защото наистина артистичната енергия, свободната енергия би трябвало да влезе вътре. От друга страна знаем, че артистите сме много и на крайностите. Нали, това лично мен като човек, като майка, като отговорен човек, по-скоро бих казала, ме притеснява. Нали, тези артистични, чисто наши лашкания, да, на къде биха могли да избият, но дай Боже, Бог с нас и само за добро да е. Ами, дано, благодаря ви за това, че бяхте тук. Балкан самбата ще е нещо, което със сигурност ще следим с интерес. На добър час и на следващите нови парчета и проекти. Пък ние преди да си кажем довиждане, да разберем от Култура БГ какви интересни теми предстоят в ефира на БНТ 1 през следващите минути. Дими Стоянович. Тъй като винаги след избори ние сме в състояние на чистилище или нещо от този сорт, ще посветим основният ни днешен разговор на една скромна годишнина, 700 години от смъртта на гениалния Данте Алигери. При нас гостува една изключителна група, представена от професор Миглена Николчина, доцент Камелия Спасова, нейно превъзходителство, Джузепина Дзара, посланичката на Италия в България. Както се казва, започваме всенародните празници, посветени на Данте, не само в България, а и в цял свят. След това ще изнесем своята огромна почит към професор Александър Шурбанов, който днес навършва 80 години. Самия той ще ни гостува в студиото. Също така ще се опитаме и не само, ще подкрепим танцори, които ще представят страната ни в Държавния Кремълски дворец в Москва, но имат нужда от помощ. Ще говорим по този въпрос. Като цяло това е. Много ти благодаря, Дими. Това беше всичко от нас за днес, така че всяко хубаво нещо си има своя край и, разбира се, ново начало. Нашето ново начало ще е утре в 9 часа, точно след новините. Ако ви липсваме, намерете ни във Facebook или Instagram. До утре, адиос! Dancing.
montón lo de Prar. Érico Huerta, quiero estar escapando a los niños. Él no la puede, quiera pasar y fatal.